Талантите се ценят, откриват се, развиват се, стават все по-добри, все по-видими, допринасят всички да се справяме успешно. Вътре в групата има неограничени възможности практически за развитие, както хоризонтално, така и вертикално, както и кросфункционално. Да, кариерно развитие и да, то може би е плод на много труд, но не е само мой, това е на екипа ми. Другото хубаво, което искам да отразя тук е, че в началото, като получих предложението, така леко стресиращо, защото от Венди в Делион, това са две различни компании, да, в холдинга, но две различни компании. Хубавото обаче е, че можеш да погледнеш бизнеса от много различни ъгли и това дава възможност в организацията, в която работим. Това е търсено в организацията, като да стимулираме можещите, да ги промотираме, да им даваме нови възможности за учене. Така че със сигурност ежедневната работа и това, което всеки прави, то се вижда и със сигурност ще дойде момент, в който ще бъде наградено или ще бъде признато, както е в моя случай. Една от големите разлики бих казал е свободата за вземане на решения, такива каквито могат да доведат до позитивен бизнес резултат. Предприемаческият дух, който е, така бих казал, вграден на всички нива в организацията. Независимо от това дали някой е на по-младша или по-старша позиция, той има възможност да предлага, да генерира идеи, да ги реализира и всяка една така, която има стойност, се дава възможност да бъде направена и реализирана в рамките на групата. Най-лесният начин да мотивираш някой член от екипа си, всъщност е да го властиш. Има една много хубава английска дума – empowerment. За мен това е най-лесният начин, защото хората, приемайки вече задача като своя, я изпълняват по много по-качествен начин, много за кратко време. Едно от нещата, които бих отличил, които съм научил тук и през годините и смятам, че доста са ми помагали, това е балансирания подход и отношение към хората. Доста често лидерите и менеджерите са напористи в преследването на резултати. И преследвайки резултатите не отделят достатъчно внимание на отношенията вътре в екипите, на това как вдъхновяват и мотивират хората си. През годините това, което научих, смятам и доста ми помага, е спазването на здравословен баланс между двете неща. Това да преследваме резултатите, да имаме амбициозни цели, но същевременно да балансираме с здравословни отношения вътре в екипите си, за да може хората да бъдат мотивирани. Виждам VM като още по-разпознаваема структура, компания. Всяко едно звено от VM смятам, че могат да бъдат много по-добри. За някой ми е трудно да си го представя. Ние сме много добри. Така че след още 5-10 години ще бъдем още по-гъвкави, още по-разпознаваеми. Честно казано, наистина има сфери, в които не си представям кой е по-добър от нас. Бъдещето на VM Finance и на Movie от това, което виждам и смятам, че вървим в тази посока е да натрупаме все по-разнообразен набор от клиенти и доставчици, да качим нови портфолиа, продукти в бизнеса, имайки предвид това, което се случва исторически в последните няколко години. Ние успяхме да започнем и да разширим дистрибуцията на Марс в България. Смятам, че в идните години ние ще продължим в тази посока да бъдем успешна платформа за все повече успешни международни марки. Бъдещето на нашия онлайн бизнес виждаме в навлизането в все повече и различни категории. Ние сме креативни, ние сме позитивни, вярваме, че всичко е възможно да се случи. И за всеки един, който би искал да даде до нас, бих казала да не се замисли и да скача с главата напред. Няма да съжалява. Ще се чувства сред приятели, като в семейство и ще бъде подкрепен за всяка една идея, която желая да предложи.